Всеки път, когато си идвам в България, се опитвам да подаря нещо интересно и автентично, да занеса нещо от страната на френските ми приятели. И всъщност задачата се оказваше доста сложна на моменти. Традиционните сувенирни магазини до ден днешен, смея да твърда, доста генерално, освен мускалчета и сапунчета, в един хубав момент не предлагат нищо по-атрактивно, по-модерно и по-автентично. Всичките вкусове са страшно традиционни. Ние като българи се разпознаваме в тях. Имаме вкусове с традиционната българска роза, разбира се, сол от бургаските солници, чили с българска чушка, малини от Родопите и един доста специфичен черен шоколад, който всъщност разказва историята на българското чувство за черен хумор. В Gifted събираме основно български продукти на български автори и брандове, като малки изключения правим за книги, които са обвързани пак под някаква форма с нашата визуална култура и наследство. Причините всъщност са две. Едната е страшно романтична. Намерих човека, моя партньор, той е българин. И другата е доста практична. Имаме детенце и идвайки от Париж, всъщност избрахме България просто защото страната позволява по-добри опции за отглеждане на детето, пък и сме близко до семейството.